Добър ден! Искаме да ви информираме, че днес при премиера се проведе заседание на вицепремиерите с участието на външния министър и министъра на финансите. Целта на това заседание беше да се уточнят общите принципи на позицията на България по отношение на предложенията, които очакваме във връзка с разрешаването на проблемите, предизвикани от нарастване на бежанския поток в Европа. Затова сега ще ви представя най-общите тези, зад които се обединихме, които ще бъдат доразвити следващите дни, буквално утре и след като получиме окончателното становище на Европейската комисия. България посреща най-голямото предизвикателство пред Европа с отговорността и тежестта на охрана на външните си граници. Ние следваме всички стандарти за прием и резултатите, които постигаме за сега, са впечатляващи на общия фон на миграционните процеси в Европа. Въпреки че страната ни е най-прякото трасе на бежанските потоци от Турция към Централна Европа, успяваме да не допуснем неконтролирани от нас притоци на хора. Последователността на усилията ни за строг контрол на влизането, спазването на правилата за регистриране, издаването на статути и закрила на влизащите, мерките за ограничаване на нелегалната миграция дават резултат въпреки четирикратното увеличение на натиска на нашите граници през тази година. Полагаме усилия да продължим добрия диалог и сътрудничество с Турция и съседните държави в двустранен и тристранен формат. Работим за реализиране на съвместните ни договорености и очакваме ратифицирането на подписаното тристранно споразумение от Турция и Гърция. Активно работим и по ограничаване и разбиване на нелегалните мрежи, които контрабандират бежанци срещу заплащане. Тълкуваме тези престъпления като особено тежки и сме внесли в Народното събрание предложение за завишаване на наказателните мерки. Ще настояваме и за синхронизиране на националните законодателства в Европейския съюз, посока на много по-тежки наказания за трафикантите на хора и за създаване на обща европейска прокуратура. Създаваме и специализирано звено между МВР и прокуратурата, което приоритетно ще разследва организаторите на тези мрежи. Поддържаме активното международно сътрудничество с партньорските служби Европол за разкриване на случаите на трафик, извършени от български граждани на територията на други държави. България приветства усилията за актуализиране на мерките за справяне с бежанските потоци и новата обща европейска политика за разпределение и прием на бежанци. Споделяме мнението, че на първо място е необходимо да не спират усилията за намиране на решение на кризите в държавите източник на мигрантски потоци. Европейския съюз трябва да намери решение, което да доведе до спиране на конфликтите, които застрашават живота на гражданите на тези държави. Подкрепяме идеята за изграждане на регистрационни центрове не само в Гърция и Италия, а приоритетно на територията на държавите на произход или близките до тях. Решението на проблема трябва да се търси най-близо до мястото, на което той е възникнал. Ще настояваме за промяна на регламента Дъблин в посока създаване на унифицирани молби за международна закрила или обсъждане въвеждането на единен статут на бежанец, валиден за целия Европейски съюз. Намираме за необходимо в спешен порядък да се състави списък на сигурни държави на произход и да се провежда активна и ефективна политика на връщане. Трябва да признаем обаче, че опитите да се намери добре работещо европейско решение до сега не дават задоволителен резултат. Последните месеци се усили миграционният натиск и в някои от държавите се достигна до струпване на бежански потоци. Търсенето на нови и ефективни решения трябва да бъде ускорено и затова ние приветстваме организирането в спешен порядък на извънредните съвети на министрите на Европейския съюз, които имат отношение към проблема. Позицията на България е, че е необходима ясна и категорична обща европейска политика, която да отразява общата ни солидарност. Ние ще настояваме тя да отчита всички аспекти на ситуацията в момента и особеностите в различните държави. Предложението за разпределение на новопристигащите бежанци сред всички държави членки отразява принципа на солидарност и държавите членки
трябва да се съобразяват с него. В същото време считаме, че все още има обстоятелства, които трябва да намерят отражение в начина на разпределение. Той трябва да бъде максимално справедлив и да отчита и волята и предпочитанията на тези, които ще бъдат презаселени в отделните държави. България вече заяви, че ще приеме 500 новопристигнали бежанци. Приемаме с разбиране необходимостта този брой да бъде увеличен, като признаваме прилагането на общия принцип спрямо всички държави. Важно за нас е той да съответства на способността на държавите да осигурят общите европейски стандарти за прием на всички бежанци, които се намират на територията на съответната страна. Считаме, че трябва да бъдат определени условията на заселването на бежанците, които ще гарантират тяхното дългосрочно пребиваване. Правителството обсъжда и възможността за интегрирането на тези хора в страната. Считаме, че когато се създаде благоприятна обстановка, трябва да се осигури и тяхното връщане. Предизвикателството, пред което Европа е изправена, изисква общо налагане на европейските ценности, които са в основата на Европейския съюз, поемане на задължения от държавите членки и увеличаване на усилията, които полагаме. България е готова в рамките на своите възможности да даде и своя принос за това. Благодаря ви. Сега ще дам думата на вице-премиерите, на външния министър за допълнение и обяснение към тази позиция. Госпожо Кунева. Благодаря ви. Това е изчерпателният списък от въпроси, който беше разгледан на сутрешното заседание заедно с министър-председателя. И изводите са няколко. Първо, че България има единна политическа позиция и отчетлива от гледна точка на изпълнителната власт, но аз смятам, че това отразява до голяма степен и това какво мисли българското общество. За нас солидарност означава да откликнем, но означава да откликнем и да споделим отговорността с много добра организация от страна на Европейския съюз и от страна на България. Ние разбираме това. Ние не можем да продължаваме в Европейския съюз с 28 различни политики по отношение на миграцията и на бежанците. Първо. Второ. Оказва се, че има страни, както една Германия, която имат достатъчно смелост да направят крачка напред и да кажат, че всъщност не прилагат на практика Дъблин и те не връщат бежанците към мястото на първата им регистрация. Това означава, че трябва да направим спешна оценка и да вземем спешни мерки. Трето, по отношение на все още липсващите европейски структури, България е твърдо на позицията, че такива трябва да се създадат, включително и с изграждане на техния административен капацитет. В момента с въпросите на бежанците се занимава само една европейска институция, която е специално насочена за това и в нея работят 80 души. Ние сме за това да бъде засилено присъствието и на Frontex и, разбира се, активна външна политика, за да може да се пресече източника на конфликт. Една последна точка, която аз бих искала да добавя, току-що имах разговор с моя колега, министъра по европейските въпроси на Румъния по отношение на Шенген. Считаме, че Шенген с участието и опита, които двете страни са готови да дадат, само би спечелил в диалога. Тоест, България и Румъния заявяват техническата си готовност, заявяват необходимостта от укрепване на Шенген. В момента се чуват много думи за ренационализация на границите. Ние не споделяме подобен подход и в това отношение имаме разбиране на Европейската комисия и другите общностни институции. Благодаря ви. На две неща искам да обърна внимание, които ги има в позицията, която предполагам, че ще прочетете. Първата е, че нашето настояване като гранична държава от самото начало на кризата, Европейския съюз и страните от Европейския съюз да поемат заедно тежестта на бежанската криза, очевидно, че се доказва, че беше правилно. Има идеи, които ще бъдат обсъдени, свързани с квоти и така нататък. Европейската солидарност не би могла да бъде ограничена само до квоти. Тогава, когато става въпрос за настаняване на бежанците,
Трябва да се отчитат социалните и икономическите условия в съответните страни. Тук в позицията говорим, че дъблинските споразумения очевидно, че не могат да работят в тази ситуация и трябва да бъдат преразгледани. Ние трябва да си даваме сметка, че няма как да задържаме, да арестуваме и да държим в затвори бежанци, които получат статут тук в България. Така че приема на бежанци би трябвало да бъде обща европейска политика, включително свързано с правото им за движение в рамките на Европейския съюз. Разбира се, като всяка страна полага максимални усилия, а частта от европейския бюджет, която се отделя също за приемане на бежанците, трябва да разпределя тежестта равномерно. И второто нещо, което ми се ще да подчертая, е, че бежанците, които идват в Европа, би трябвало да отговарят на доста по-стриктни критерии. Тези, които са прокудени от война, от тероризъм, действително Европа и ценностите ни, и законови международното право ни задължават ние да ги приемем. В същото време икономически емигранти, хора, които просто искат да се преместят в по-богати страни, няма как в тази ситуация на свръхнапрежение в цяла Европа те да бъдат приемани с приоритет, така че ние държим и на приоритизиране това, което става въпрос и в позицията ни, този списък с сигурни страни, приоритизиране на тези, които биха могли да получават в този, отново казвам, момент на много силен натиск, статут на бежанци в Европа. И две думи само от мен, колеги. Много беше казано. Аз ще наблегна само на няколко неща. Първо, разбира се, трябва да си даваме сметка, че каквото и да правим, ние лекуваме ефектите и последствията. Аз вече имах възможност да кажа на няколко пъти, че трябва да се обърне много по-сериозно внимание за ускорено решаване на конфликта на териториите, които създават условия за засилени бежански потоци. Този разговор вече е започнал и разбира се, България беше една от най-активните държави в защитаването на позицията, че колкото се може по-бързо трябва да се справим с проблема с така наречената ислямска държава. Държавите от региона на Близкия изток трябва да поемат много по-голяма отговорност и започват дипломатически усилия в тази посока. Това е едно. Второ, проблемът с трафика на хора. Говорим за него, но той, за съжаление, е приел такива размери, че се е превърнал в доходен, жесток бизнес. Игра със съдбата и с живота на всички тези хора, които част от тях бягат от ужаса на войната, друга част търсят по-добро бъдеще. Вицепремиерът Калфин каза много ясно, че трябва да правим разграничение между бежанци и икономически мигранти. Това е абсолютно вярно. И мисля, че среща разбиране в рамките на Европейския съвет. Но да се върна на феномена трафик на хора. Той не е нов. В момента обаче са се създали условия, за да може да бъде още по-солиден. И проблемът е, че това са мрежи от хора, които буквално набират кандидати за преселение в рамките на Европейския съюз. Тези хора биват лъгани за това какво ги чака. Ясно е и друго. Статутът на бежанец не осигурява пребиваване завинаги на територията на Европейския съюз. Когато конфликтите бъдат решени, тези хора ще трябва постепенно да се завърнат в държавите, от които са дошли. Това трябва да стане ясно и трябва да бъде добре комуникирано, за да бъдат обезкуражавани потоците от мигранти. И също така настояваме да се организират колкото се може по-бързо бежански центрове в трети държави, които практически да се грижат за това да има подходящи условия за хората, които бягат от войната, да им се гарантират правата и спасяването на техния живот. Но това трябва да стане на територията на трети държави, за да не се стимулират бежанските потоци към Европейския съюз.
На това искам да обърна внимание. Разбира се, споразуменията за реадмисия трябва да бъдат изпълнявани, там където ги няма да бъдат сключени и естествено съставяне на единен списък за трети сигурни държави, който в крайна сметка да осигури връщането на тези хора. Благодаря.